Здравейте хора, аз съм Силви БГ и днес имаме клип на Shadow Fight нова поредица. Преинсталирах си телефона и затова нямам клипове. Да, но вече мога да снимам и ще снимаме сега. Имам канал, Силви БГ се казва. Ето за риф. Аз съм бил и хербит. Да. Ами нещо става. Но не знаем. Надявам се да ви хареса тази поредица. Извинявам се, сега идвам. Да, върнах се веднага. 13 левел. Да, ето. Това ни е второто. Сега да се отправим към матча. Битката, както Буча. Още съм минал един войник от неговите. Ние ще играем на турнамент. Бауер. Имаме вече шокени. Аз от доста време играя, но не съм снимал на нея. Между другото, вчера съм се изтеглил. Да. И виждате вече къде сме. Това е доста силен. Виждате. Тези оръжия са слаби. Опа. Жупа. Мадам. Тупа. Не, чакай, трябва да фуря това. Така. Първия рун го оправихме. Два матча ще направим. Да, два. Но другия ще е с друго оръжие. Това не ми се играе. Доста слабо. Не съм го апгрейднал. А трябва по принцип да го апгрейдна. Взима по доста демидж, но това защото е на Ace. Да, все пак. Но най-слабото. Така. Може ли да се отдалечиш малко? Да, и така. Добре, първия матч го взехме. Сега. Ние сме 13. Ами сега сменяме оръжието и продължаваме нататък. Аз имам всички оръжия, всички съм ги купил. Но игра с оръжия за 13 лева. Магиите за 14 лева, следващия левел, който събирам. Шурикените ми са тези. Броята ми е това и оръжието ми са това. Имам някакво такова оръжие. С оръжията на Линк ще играем. Ние ги имаме и това е много добре. Сега ще си ги апгрейднем. И продължаваме нататък. Просто оръжията на Линк са невероятни хора. Просто не мога да им се нарадвам, доста са добри, но и този е добър. Да. Тези оръжия са и те доста добри. Така хубаво, че включва бомба на оръжието на Линкс. И виждате по колко взима. Ето сега бомбата. Дум! И като отключи магийката и той вече ще... Край! В следващия епизод вече ще имам магийките и тогава надявам се да ви е интересно доста. Но виждате какво прави той. Не е от най-слабите. Свалим оръжията, сега ще се чудим как да го победим. С шурикени ли? То няма да стане с шурикени. Но да пробваме все пак. До някъде пробвахме, до някъде не. Ние се отправяме отново към ударите. Все пак имаме възможност. Не.
Почнахме с това и той почна с това и нямам шанс. И имам един. Не, момент. Само един удар. 2. Айде. Готово. Хора, накосам. Сега да видим колко ще ви даде. То парите не ми трябва да се виждат за колко пари имам. Но все пак давай по много. 2500. Значи ние имаме. Още две игри би трябвало да се падат. И няма да играем вечер, защото е много силно. Харте. Не се налага да ни бият толкова. Затова ние ще продължим на светло. Да си играем. С оръжията на Линкс. Както винаги. Къде го ударихме? Включихме на бомбата. За съжаление. За негово съжаление. И го вършихме. Надяваме се тази игра да стане доста интересна и да продължим до електрическия Shadow. Трябваше да направим котишкото мяу. Ето това. Това мога да свали с шурикена. Бомбата. 4% батерия, хора. Свършваме този матч. И ще си включим телефона. Ето, бихме го. Сега ще си включим телефона. Така. Да го включим. Да, една последна игра. И ставаме 14 лева. Отключваме магийката. Така. Ами тук вече е Impossible и синия. Тук е Ace. Тук ще играем. Да. Надявам се да не е нещо трудно. Много с някакви... добре. Надявам се да не е трудно. Добре с оръжие сме. Един нормален матч. Хора. Тук са някакви гадни матчове ни дават. И бомбата сега ще го завърши. Перфект. Този беше лесен. Първи рунд. И втория би трябвало да е лесен. Щом първият как бихме. И да. Ще приключи. Ами да, супер бинахме. Уникално. Сегичка се връщам. Връщаме се. Така. Ние сме 13 левел. Значи тук трябва да изиграем последната ни игра за този. Да видим каква ще е последната ни игра на Ace. Трябва да бием 3. Значи ще ни се отключат още 2 нива на Ace. Ами това е интересно. С кои оръжие ще ни пусне. За съжаление. И те са добри, но аз обичам с оръжията на Линкс. Има по-добри от на Линкс, но не знам защо понякога използвам по-слабо. Да минавам ботове. Сещате се какво е бот. Не е толкова слабо. Ама не е толкова силно, да? Ето, сега този ни застрашава. Но това по-застрашава нас. Един шурикен трябва. Ние доста успехме да му се даваме. И крайно време вече да престанем с тези закачки. Да го вършим. Ние трябва да видим и 3-мата! Да, сега станах. Сега втория. Той ще ни убие, да. И ще отпаднем, би трябвало. Да, ще отпадаме. Пускаме с различни оръжия. Няма пуска с тези оръжия, които имам. Няма да ми пусне с тези други оръжия, които ги нямам още. Това е пълно Ace, хора.
Няма как да не е Ейс. Но ние не сме толкова силни. Да. Другия ме е бил, както винаги. И другия ни би, както винаги, този бухалките и затова последва най-силен. Съжаление да бухал с мечовете. О, се ние също оръжие. И да, ние да свършваме, а? Не стига толкова. Тук аз тъпли съм. Не клякам. Оу, хора, може да я бием. Не знаем нищо, но загубихме. Ами да, това ще е, хора. Нищо не им да... Ама това може да бъде нещо, бе. Накрая. Пак ще ги минам, хора. Няма да го създаваме. Отначало почваме и климата. Този път последния няма да го създаваме и на първия също. С нинджаго. Малко гадно е нинджагото. Виждате какво ни прави. Аз с нинджаго не мога да играя. Вие знаете. Добре, нинджагото е добро, но трудно се играе. Не, по принцип не е доста трудно с нинджаго. Все пак на същата кръв не остави и този. Много. Не си настройва масото оръжие, за това сме толкова. Добре, сега ако ме пусне с оръжията на Линкс, избухалки. Добре, с тези бухалки може да бие, тези са доста силни. Аз може, аз ще бия, но други ще не бие. Дано другата игра ме пусне с оръжията на Линкс. Този с шурикени се опитва. Но тук нещо ми се затруднява и може да ме спътя. Добре, оправихме го. И финалната загуба. Това е жена, както знаете. Може да се прилича на безбот в тоягата, нищо не правим. Може би. И да. Добре, доста демидж сваля. Хора, малко не става. Да, бихме я! Хора, браво! Бихме я. Ами да, това ще е от този клип. Доста дълъг стана. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Силви. БГ. Чао!